Ами на 7-8 тогава. И хайде ти. Нека да са по-малко. Четири. Няма значение. Хайде пак колона, една за друга, както предишните игри. Момчета, вие ли? Двамата. Хайде, ти. Ти участвал ли си? Добре, хайде пак ще участваш. Ти после. Добре. Хайде сега, момчетата тук. В колона, един за друг. И момичетата, изтеглете се назад. Изтеглете се назад. Така, още назад. Така. Сега. Пред отбора на момчетата поставям сини подаръци. Пред отбора на момичетата червени. Вие навярно знаете кой помага на дядо Коледа да изготви подаръците и да ги натовари на шейната, джуджетата, точно така. Това го знаете децата в детската градина. А какви са джуджетата, казахме? Те са малки. И какво трябва да направим за целта? Трябва да играем клекнали, т.е. да се направим на джуджета. Сега всички се изправяме. Чак когато